Здравейте! Днес ще си говорим защо избрах да съм веган и освен, че този начин на хранене може да ни помогне да свалим много килограми, той може да ни помогне дългосрочно да сме здрави. Никога не бях очаквала, че ще постигна такива невероятни резултати, само когато откажа месото и млечните продукти. Наистина съм впечатлена от резултатите, впечатлена съм от начина на мислене и от новия човек, който станах. Не го очаквах, честно казано. Абсолютно всяко едно нещо в живота ми се подобри. Ако искате, гледайте видеото, където съм включила 13 от най-големите ползи за това да си веган. След като го записах, вече се сетих и още ползи. Така че има какво да правя и за напред, да направя нови видеа. Има най-различни диети, като кето диета, средиземноморска, палео, гапс. В момента не се сещам други. Но всички тези диети дават едно голямо ограничение и това е когато отидаме да напазаруваме, ако се храниме по някаква такава, следваме някаква такава диета, отиваме да напазаруваме и започваме да се чудиме сега този зърнен продукт към диетата ли е или не, мога ли да си го купя, мога ли да си го позволя и започваме да се ровиме в телефона какво съдържание има определен продукт, за да разбереме дали може да го включиме в нашата специална диета. Това е валидно за абсолютно всички диети, които може да си представите. Това обаче е най-голямата полза на веган храненето, защото просто влизаме в магазина, знаеме, че нищо животинско не може да си купиме и отиваме към щанда за плодове и зеленчуци и оттам пазаруваме абсолютно всичко, от което имаме нужда. Това е за тези, които са суровоядци. Другите може да отидат в щанда, където се продават зърнени, бобови храни и други варива и оттам също да закупят разни продукти. И това е целият пазар. Няма чудене, това влиза ли в диетата, онова, колко мазнини, колко въглехидрати, колко не знам си какво си. И една обърквация. Случайно, ако сме си купили някой продукт, който не ни влиза в диетата, обаче сме го купили, вече сме го изяли, започваме да имаме огризения, че не сме следвали точната диета. Много от диетите имат сайтове, книги и така нататък, където има рецепти и ние се стараеме, разбира се, да следваме тези рецепти, така че да получиме някакво по-интересно ястие, което да ни задоволи вкусовите рецептори. Това обаче го няма като проблем при веган начина на хранене. Правиме абсолютно всички миксове с плодове и зеленчуци, които можем и се получават страхотни рецепти. Човек сам си ги измисля и винаги се получава нещо супер вкусно. Разбира се, когато ядеме по-сурова храна, плодове и зеленчуци, тогава стават наистина много вкусни нещата. И следователно, в зависимост от това колко добри сме готвачи, се получават различни видове рецепти. Ако правиме варена или друг вид обработена храна. Но, както казах, аз се стремя да ям най-вече сурова храна, поне да стигна към 80% суровоядство и 20% други храни. Не винаги ми се получава, особено сега зимата. Наистина ми се ядат храните на мъжа ми. Картофи, болпи, такива неща, които той
сготвя. Мъжа ми е от тези хора, които държат да ядат месо. Казва, не, няма да го откажем месото. Разбирам колко то е вредно за тялото, но продължава да яде месо. Но хубавото в мъжа ми и заради това, за което съм все още с него, е, че когато види позитивен, положителен пример и винаги гледа да го прихване, и аз винаги гледам да го заразя с някакви такива идеи, които са супер позитивни. И бих казала, че той е намалил консумацията си на месо доста драстично. Ето днес направи някакво месо долу за себе си, защото и детето не яде месо. И мисля, че не е ял месо някъде 1 или 2 седмици, което е супер постижение. Той обаче не яде много млечни продукти, което е много добре, защото млечните продукти водят до повишен риск от рак на простатата. Така че съм много доволна, че той ги избягва. Детето пък обратно, тя от време на време, както всички деца, ще си купи баничка, ще си купи пица в училище. Така че при нея има я тази консумация на сирене на кашкавал, но пък не й харесва месото, никога не я харесвало, така че това е само един голям плюс за мене, защото знам колко е вредно месото, винаги съм на кантар по какъв начин да я възпитавам. Не бих дала на детето си да пуши цигари, да я ги бутам в устата цигарите или пък алкохола и по същия начин, защо да й бутам месото и млечните продукти. Но разбирам, че има натиск от обществото и че трябва бавно да се боря с този натиск, така че съм я оставила да има право и тя на избор. Смятам, че с позитивния пример, който вижда в къщи, че един ден ще вземе тези правилните решения за нея. Но колко е лесно да отидем в магазина и много лесно да изберем този вид храна, която ще ни направи здрави и ще ни улесни свалянето на килограми. Засягала съм темата и в други видеа, но искам да ви кажа, че гледам по по-прост начин, чрез личен пример, разбира се, да обяснявам нещата и да ви ги представям, да видите моята гледна точка. И то е една гледна точка наистина опростена, защото много пъти се ровиме във Фейсбук или пък търсиме информация за някаква диета или пък имаме някакъв здравословен проблем и не знаем как да го разрешим и започват във Фейсбук да ни изкачат такива като реклами, нали, на хора, които ще ни предложат някаква помощ. И оттам нататък четем тази информация и си казваме, да, това ми изглежда логично. Да, това е така. Да, защо не? Само, че запитали ли сме се тези хора дали наистина са пробвали това, което са написали. Защото има много информация как протеините трябва да са така. Толкова грама еди какво си, толкова грама не знам си какво си. Оттам нататък тези, които са написали тази информация, пробвали ли са дългосрочно да се хранят по този начин или просто са извлекли информацията от някъде другаде, за да ви я продадат и да ви я предложат. Защото
критичното мислене в случая е най-доброто. Не само критично мислене за това, което виждаме написано, но и за това кой го е публикувал и какъв опит има този човек. Аз много пъти виждам такива публикации и рекламите по телевизията, нали? Как може да сложите едно 20-годишно момиче да рекламира крем против бръчки? Разни там машинки, уреди, не знам си какво си. Всичките тези неща са само и единствено реклама, вие да си купите продукта. Не е ли по-добре този вид реклама да бъде от някой човек, който има опит, който е пробвал, който може да ви каже така и така се почувствах, това и това се случи след еди колко си години. Нали, всеки на 20 години изглежда добре, но не всеки на 50 години, на 60, на 70, на 80 изглежда добре. Аз лично черпа информация. Също така гледам много видеа на вегани, които дългосрочно са се хранили по този начин. Мога да ви кажа, че всичките изглеждат най-малко 10 години по-млади от възрастта си. Това наистина е най-добрата реклама за този начин на хранене. Наистина много малко хора, които се хранят по този начин, имат някакви здравословни проблеми. Повечето казват, че не са влизали в болница дълги години. Разбира се, преди някъде един месец започна да щъка някаква реклама за някакво момиче, което е веган в Бали или в Индонезия, някъде така починала. Там живее и се храни само с плодове или плодове и зеленчуци. Не си спомням точно с какво се хранеше. Май само с салата се е хранила. Но тя е анорексичка. Както има хора, които се хранят с всякаква храна, които страдат от анорексия, така има и хора, които са на веган диета или на някакъв друг вид диета, които пак получават анорексия. Няма нищо странно в това. Да, случва се. Но това е съвсем друг вид заболяване, хранително разстройство, което е много, според мен, е базирано на травми в миналото, които просто някои хора не могат да изчистят. Когато се храним по този начин, трябва да имаме предвид, че когато махнем определени неща в менюто си, е добре да ги съместим с други, така че да не се получава един монотонен режим на хранене, а по-скоро да се постараем да ядем по-разнообразно. В месото и в млечните продукти има много малко хранителни вещества. Най-много хранителни вещества има в суровите плодове, зеленчуци и ядки. Всичко, което е сурово, което е дошло директно от природата, то е най-здравословно. То ще ви излекува, защото тялото ви го иска, тялото ви може да го приеме и да го усвои директно, докато всички други животински продукти само натежават на вашето тяло и следователно, като са трудни за обработка, те ви разболяват дългосрочно. По същия начин, когато имаме плодове и зеленчуци и решим да ги приготвим с някакъв вид термична обработка, било то едно просто варене на зеленчуци, така че да си направим една супа или една манджа от зеленчуци. Това също разваля хранителните продукти и ги прави по-трудно усвоими от тялото. Всичките ензими, които иначе бихме получили от суровата храна, вече са в
минимално количество. Когато се храним по този начин с сурови плодове и зеленчуци, тогава се застищаме много повече, отколкото когато се храним с сварени и такива, или пък с най-разнообразни храни. Колкото повече сурови плодове и зеленчуци консумираме, толкова повече разнообразни хранителни вещества получаваме. Антиоксиданти, витамини, минерали, ензими и всякакви други. Аз разбирам, че повечето хора искат да са информирани. Те търсят информация, както казах преди във видеото, и започват да броят калории, да броят хранителната стойност на всеки един продукт. И няма лошо в това да го правите. Обаче оттам нататъка, след като сме информирани, нека приложим тези знания, а не просто да стоят складирани някъде отзад в главата и нищо да не правим с тях. Нали, няма смисъл те просто да се събират като едно знание и пак да отидем до аптеката да си купим същите лекарства, които сме свикнали да купуваме, вместо да променим нещо, защото промяната и действието, те изграждат новия ни начин на живот, новото ни аз. Аз искам да получавам това ново аз всеки един ден. Аз искам да съм най-добрата версия на себе си утре. Така че днес подготвям това, което ще бъда утре. Утре ще подготвям това, което ще съм в други ден. И така нататък. Както когато четем информация, за да се образоваме, за да научим нещо ново, правим го с цел някой ден да си обогатим познанията в някаква сфера. По същия начин и с храненето. Тази информация, която аз получавам от различни източници, веднага гледам да я прилагам, да я използвам, защото това ще ми даде ползите. Не са ми полезни тези знания да стоят в главата и да се складират, както книгите в библиотеката тук. Те са прочетени от отдавна, преди някои от тях съм ги чела преди 20-30 години и сега смятам, вместо да си купувам нови книги, да ги препрочета, защото много интересно. Имах една книга за бойни изкуства. Първия път, когато я прочетох, нищо не разбрах от нея. Тя е една от най-продаваните книги за бойни изкуства в България. Още от едно време. Но да, нищо не разбрах от нея първия път. Мислех, че съм разбрала. Втория път, след като бях тренирала вече 10 на години бойни изкуства, я препрочетох и разбрах доста по-различни неща. И някъде още след 10 години пак я прочетох. И вече всичко така се навърза. Всичко се изясни в мислите ми. Всичко разбрах от книгата. Неща, които преди съм ги уж разбирала, уж не разбирала. Но как 3 различни прочита на една и съща книга могат да доведат до различно разбиране на информацията. Много интересно, така че смятам да си препрочета книгите. Така че, скъпи приятели, послушайте моя съвет. Единствения съвет, който смятам да ви дам. Ако искате нещо хубаво да направите в живота си, просто предприемете някакво действие днес, сега. Точно това е момента да го направите. Днес и сега. Може малка да е крачката, но ще тръгнете в правилна посока. Слушайте вътрешния си глас, слушайте това, което сърцето ви подсказва, че е правилно и тогава няма да сбъркате, независимо какъв начин на хранене имате. Когато сами се свържете с себе си, с интуицията си, ще разберете кой е правилният начин на хранене. Така че посланието в това видео е да пробвате.
Винаги може да направите само една единствена седмица на плодове и зеленчуци, да видите как ще се почувствате след това. Друг вариант е просто да намалите приема на месо или пък да изключите месото една седмица или пък да изключите млечните продукти една седмица. Съветвам ви, разбира се, ако имате проблеми с кожата, с акне, веднага да спрете млечните продукти, защото веднага ще изчистите тези ваши проблеми. Но ако не можете, разбира се, намалете ги, спрете ги за известно време, вижте как ще се чувствате. Много е трудно, когато вкъщи имате хора, които продължават и искат да продължат да се хранят по друг начин, по стария си начин. Напълно го разбирам, но помислете, че отговорни за вашето здраве сте само и единствено вие. Само вие решавате дали искате на следващия ден да сте еднакво болни колкото днес или искате да се чувствате по-добре, защото може да се почувствате по-добре. Това само вие може да го решите. Обичайте себе си и направете най-доброто за себе си. Другите ще видят вашия пример и те ще ви последват с течение на времето. Убедена съм в това. Аз все пак правя тези видеа, защото смятам, че по този начин мога да помогна все на някой, който е много объркан в себе си, който наистина е пробвал какво ли не всичко и нищо не действа. И смятам, че с моите семпли видеа, където давам по малко информация във всяко видео, това за вас ще бъде една подкрепа, да знаете, че има някой друг истински жив човек, който снима в собствената си къща, който човек прави тези промени и който го е грижа за цялото общество, защото влизам в някоя болница, отивам при личната лекарка да вакцинирам детето, примерно, и виждам всякакви хора с най-различни заболявания и си казвам, този човек, ако се беше малко повече погрижил за себе си, нямаше да стигне до тук. Или пък някоя възрастна дама с много бръчки, с много напрегнато изражение на лицето, което само единствено ми говори колко е страдала в живота си, как е била всеотдайна майка, съпруга и така нататък. И ми става толкова болно за тези хора, че на време не са се сетили да се погрижат за себе си. Единственото нещо, за което много съжалявам, е, че не открих този начин на живот още преди 40-50 години. Че моите родители не ме възпитаха да се храня по този начин или че не го открих това нещо, което е толкова логично, нали? Човек даже не се замисля. Минава в живота, човек знае определени неща, но си мисли защо пък да правя аз нещо по-различно, като всички други правят по определен начин. Да, обаче всички други са болни. За съжаление, живеем в много болно общество. И в даден момент си давам сметка, аз ако искам да съм като всички други, аз ще съм болна като всички други по същия начин. Но никога не е късно. Ето на 48 години съм, установила съм го сега и го започвам. Макар че имам някои хора от семейството, леля ми примерно, тя много често ме пита, ти все още ли продължаваш да се храниш по този начин? Казвам, да, продължавам и не смятам да спирам. Как може да не продължа, като това е нещото в живота ми, което ми е донесло такова едно щастие, този вид физически оргазъм, който го изпитвам
от сутрин, откакто се събудя до вечер, докато не си легна. Аз съм винаги в една такава еуфория, в едно такова вътрешно щастие, живея с такава топлина към себе си, към околните, към света, към всичко. И как няма да го продължа? На вас ви пожелавам, каквото и да изберете, да сте щастливи. И както в Швеция казваме, имате едно хубаво продължение на празниците. Честита нова година! И следващото видео сигурно вече ще е направено 2026 година. Прекарайте си супер готини празници. Бъдете здрави, щастливи, чао и до нови срещи!